че? От друга страна, ако ви река като как точно е работата, пък ще речете сега, това ни прави на бала. Ще рече. Ми така, айде ни така. Добре, айде ти кажи, как е пък ние ще решим, дали е така или не е така. Миналата седмица направих на мюрето кафес. Турих го в него и то почна да вика па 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 па. По едно време, при вечер беше това, чувам на прозореца някой чука. Стъклото заледено. По стъклото папрат и палми изрисувани. Една Богородица корми риба. Друга Богородица кара велосипед. Имаше изрисуван един свети 40 мъченик. Жената турила 21 лака за черга в разбоя. Тъче и ми вика: "Ейде на ръка, да виж кой чука, фоцка си не види, бе!" Излиза на ръка, какво да правим? Гледам, никой няма. И в снега няма диря. А, стига, бе. А пак някой! Значи, викам на жената: "Никой няма." А тя ми вика: "А, така се е чуло." Да. Мюрето млъкна. Излязох да видя добитъка. Изведнъж! Кой ще се? Хора! Хора! Гледам! На двора моето кошле върви пълно със сено. Влезе при добитъка и се изсипа в ясли. После пак излезе. Аз подирам. Все едно, че нищо. А то спря. И аз спрях. Стоя. И се треща насреща му. И както се треща, чувам. Какво чува? Някой чука. Радвата се обади на дръвника. Сече дърва и ги цепи. Стига, бе. На! Цяла каруца дърва на цепи. И по едно време чувам... Кошлето! Не, вратата се отваря и се затваря с... С кърцане. Ох, майка му! Изведнъж разбоя започна да работи. Хорта, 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 хорта. Совалката фърчи. Гледам в стаята, луната свети, вътре светло, а човек не се види. По едно време жената се събуди. Казах и като как точно е работата. Питах я дали тенеца нещо не я закача. А тя? Тя каза, не ме закача, хвърча тя. Не закача. Да. И както стоим... Комар! Не, бе! Бълха! Не, бе! Едно перо. И влезе в свалката. Той значи... Тенеца отишъл да вземе ново перо, защото старото било похабено. Така е. Исках да го почерпя този тенец една ракия от кръчмата, защото толкова много работа ми свърши. За три нощи, значи цялата черга, дето е тъчеше жена ми, той е и така.